Здравейте хора, днес ние сме Дидо Студио и днеска ще играем Brawl Stars. Това е по-малкият ми брат Дидо, това е неговия малък акаунт, това съм аз, Стани, това е акаунта ми главния, който е сега. Иначе по принцип си загубих моя акаунт просто и затова играя от този, нямам друг. И днеска ще играем в дуо, ще играем с Бери и Кит. Целта ни е да ги дигнем 24 ранг. Когато ги дигнем 24 ранг, видеото приключва. Искате ли в следващото видео да направим за 25 ранг Кит и Бери? Ако искате, пишете в коментарите. И почваме с първата игра. И така започва втората игра в... първата игра, извинете, просто малко объркване днес. Брат ми тук чупи кутийки. Има Бъс и Джин. Той ме уби. Какво? Той не успя да ме убие. По чудо съм жив. Божи бог да знам. Но убих 4000 демидж. Аз ти помогна. Да, благодаря. Вземи кутийка. Гео е на малко. Дърчо ме напада. Сега... Аз ще кажа на кой да скочиш. Ще умирам. Няма шанс. Само ще биш утре. Трябва да убием Пайпър. Тя иска да ме убие. Бързо да убием това. Дърчо мъртъв. И като за първа игра всичко върви както трябва. Той по-започва. Какво ми се платиш? И това е победа. Това е втора игра. Ако не си загубим уин стрика, ще се опитаме да дигнем 25 ранг днес. Сега. Точно сега. Ако загубим уин стрика, ще си останем до 24-ти. Защото много без уин стрика е малко по-трудно. И да. Моля, не умирай. Браво. Хил. Тъкмо си зареждам ултимейта. Дайнамайк там си подскача. Той Джин има. Внимай с фангъл. Не! Без да искам. Не скачай на никой. Малко си заради ултимейт. Тази игра върви за сега добре, но не съм сигурен, че спечелим, но ще се опитаме. Ще дадем всичко от себе си да спечелим тази игра. Колкото и да е трудно. Има Пайпър с 6 палара. Гео ме напада. Така? Ти му скочи ли? Да. Защо не ми каза? Скочи ли на Пайпър? Айде, така. Пайпър. Ще избягам. На стока стъж. Умря от мене, от буря. Сериозно ли умря? Бит? Не ги взем ли? Добре, вземам ги. Тази игра ще е много по-трудно да спечелим. Защото има Дайнамайк и Джин. Да, възкръсна. Дидо възкръсна. Нищо. Нищо, второ място. Не е зле. Печелихме. И трета игра за днес. Най-вероятно ще спрем на 24 ранг. И ще спрем видеото. И ако искате видео за 25 ранг, ударете лайк бутона. И се абонирайте за канала. И казвайте в коментарите да. За второ видео за 25 ранг на тези два героя или на един. Ще видим. Хора, вие я пишете в коментарите кой ви е най-доброто, кой ви е най-добрият герой или любими. Пишете долу в коментар. В някое видео може да играем с други хора от абонатите.
играем с абонирани. Някои, които са абонирали за канала. Ако те искат. И ще играем и с тях. Ако искате 25 ранкове, пускайте лайк бутона. Ще правим всичко по нашите сили. Само видях един отбор. Той е добре. И това е победа. И 24-ти ранг на Бери. И с това няма да приключим видеото. Продължаваме с четвърта игра. Остава точно една купа до 24-ти ранг. Така че за следващото видео може да освен Бери, може да поиграем още нещо. Защото сигурно ще е по-лесно. Защото ще ми взема повече купи сега. Ако спечелим. Първо или второ място. Едгар Мейна. MLB. Бягай, бягай, бягай! Ти нормално ли се скачаш на Едгар? Стой там. Изчакваме да се зажива, за да вземем кутийката и аз да имам поне едно палаче. След време ще почнем и да снимаме и на друго, освен на Brawl Stars. И ще играем и други игри, по ваше желание. Джеси на... пак ли? Едгар Мейна ме уби за втори път. Изчакаме да се съжива и му скачай. Добре. 3, 2, сега! Убит? Много добър ултимейт само. Просто наркокарделен ултимейт. Невероятно оцелване на този ултимейт. Аз съм протиснат в центъра. Не умирай. Давай, няма защо. Добре. Браво, Дидо! И това ще е 24-ти ранг. Нищо. Това е 24-ти ранг Бери. И хора, с това ще приключим видеото. И пожелаваме успех. И това е от нас. Довиждане.